Хиляди години плотчетата живеели щастливо във вътрешността на вулкана, където нямало животни, които да ги притесняват. Но един ден вулканът подал знак, че скоро ще изригне отново. И плотчетата решили да изпратят 3 изследователи да търсят нов дом. Храбрите Роли, Пак и Будилче, заедно с малката Кумба, започнали своето търсене, срещайки много опасности в тайнствената джунгла. Прекрасно дълбоко езеро. Сигурно е много забавно да се топне в него. Казва се Злото езеро. Знаеш ли го? Не, но по-възрастните от моето племе казват, че на дъното му живеят огромни чудовища. Това са измислици. Там има само малки разноцветни рибки. Чудовище! Виж, виж! Къде е? Ето там! Нищо не виждам. Разбира се, нали отново се скри под водата? Въобразяваш си. Хайде, да минем от другата страна на езерото. Искаш да влезем в това нещо, в което има чудовище с 2000 остри зъби и чака да ни изяде? Не се страхувай. Винаги казваш, че няма кой да победи Роли. Да, така е. Но чудовището може да не го знае. Хайде, влизайте. Да вървим всички. Ей, ей! Какво правиш? Викам чудовището. Искам да го видя. Ти си голям идиот. Ще те ударя по главата. Счупи ми пръста. Вместо да спориш за глупави неща, защо не ни помогнеш с гребането? Защото аз ръководя пътуването и трябва да се съсредоточа, за да не се изгубим. Знаеш ли какво си ти? Само приказки и никаква полза. Нали знаеш поговорката? Глупавите приказки не влизат в ушите. Греблата! Много добре, Роли. Ти си велик. Наистина си силен. Не ставай глупава. Чудовището е тук. Тук май няма никого. Хайде, ела да разгледаме. Ей, Кумба, чакай ни. Погледни ги, много са интересни. Когато от водата зъл дракон се покаже, или гората пълна с животни се окаже, не се крия, нито мрънкам или цупя, по-скоро се изправям като звяра див, защото съм поет, освен това красив. Помощ, ще ме изяде! Наистина е странно. Не чувам никакви звуци от животни или нещо друго. Не беше грамотевица, беше чудовище. Да, и беше доста голямо. Ама джига сеница. Ей, мошеник, върни ми бодлите. Знаеш ли, това е много странно. Да последваме горилата. Ами, Роли, къде мислиш, че може да е отишъл? Знам къде е. Сигурно е отишъл да спи спокойно в лодката.
Да се разходя. Малка разходка. Ей, това беше близо. Ако не беше будилчето... Да, но сега именно той е в беда. Ама какво е това ужасно място? Още едно чудовище! Къде отидоха? Професоре, не можах да ги открия никъде. Какво? Ах ти глупак такъв. Ако разберат, може да усуетят плановете ми да превзема острова. Да? О, не! Махай се! Погледни, Брус, изглежда си имаме посетители. Добре дошли, тъкмо на време, за да вземете участие в моите експерименти. Този глупав звяр! Накара ме да тичам толкова много, че съм загубил поне литър сок. Чувствам се като сушен плод. Отново косматото чудовище, да се махам от тук бързо! И какво смяташ да правиш с тази машина? Ще ти смуча енергията, бананова тикво, а машината ще ми даде контрол над острова. Ха-ха, ще измуча силата на лъва, бързината на зайка и паметта на слона. Добре, нали? Аз, професор Маймун, като си помисля, ще съм най-великият, най-могъщият владетел на света. Сега ще ти покажа.
Много добре, Будилче. Будилче, ти си невероятен. Нищо особено. Виж сега великия и могъщия. Стана като бебе. Изглежда като унищожихме машината. Всичко стана пак нормално. Знаете ли, този остров би бил идеалното място, където да се заселите. Защото е осамотено и отделено от джунглата. Да, може би това е мястото. Май, ти върнах нормалния ръст. Боже, колко съм уморен. Заслужавам малко почивка. Ето го и него. Спи дълбоко и изпусна цялото приключение, както обикновенно. Хайде, мързеливецо! Какво? Какво? Къде съм? В болницата ли? В лодката си и е твой ред да гребеш. Да греба? Аз да греба? Имам нужда от 2 месеца почивка и възстановяване. Греблата! Ще я греба! Не се насилвай толкова, Роли, ще се изцедиш. Предпочитам да се уморя, отколкото да ме изядат. Ох, днешната младеж, все бързат на някъде. Приятели, вече минаха няколко дни, откакто нашите изследователи тръгнаха да търсят нови земи. От тогава не сме чували нищо за тях. Може някое животно да ги изяде. Това са глупости. Ще видите. Ще се върнат. Опасявам се, че вече не можем да чакаме да се върнат. Какво говориш? Защо да не можем да чакаме? Защото вулканът може да изригне всеки момент. О, Боже! Ако искаме да оцелеем, трябва да тръгнем незабавно. Но ако напуснем вулкана, дивите животни ще ни изядат. Дивите животни са дошли да ни изядат. Успокойте се всички. Нищо няма да ви се случи. Никой няма да ви яде. Сигурен ли си, че няма да ни изядат? Можеш да бъдеш сигурна в това. Кумба ни е приятелка. Както и ваша, разбира се. Благодарение на малката Кумба намерихме място, където да живеем добре и да се забавляваме. Това, което казва Роли, истина ли е? Да, и мисля, че колкото по-бързо тръгнем, толкова по-добре. Вървете внимателно. Мястото е пълно с животни, които обичат да ядат всякакви плодове. Например, тук има много охлюви. Спрете! Бъдете нащрек и не се доверявайте на охлювите. Изглеждат много приятелски настроени, но черупките им са много твърди. Ей, момчета, обяд! Оставете динята на мен! Тя е моя, само моя! На това му казвам аз лош късмет. Так му бях свикнал с това тяло. Някои хора нямат чувство за приличие. Огън! Сега!
Защо не искат да си играят с мен? Това не е честно. Само вие се забавлявате. Много добре, победихме ги. Ура! Ура! Победихте в първата си битка, но не можете да лежите на тази слава. В гората има животни, които са много по-големи и опасни от охлювите. Не се страхувайте! Великият Роли е тук! Късно, както винаги. Гладен съм. Има ли нещо останало за ядене? Желади. Омръзна ми да ям желади. Искам плод, искам пресен, вкусен, сочен плод. Ама, шефе, в тази гора няма плодови дръвчета. Най-добре е да намериш нещо. Да, добре, тръгвам. Ей, шефе, насам. Цяло стадо сочни плодове. За какво говориш? Мисля, че ти казах да ми намериш плодове. Леле, погледни това. Сочни и озрели. И всичките са за мен. Слушайте, започнах да се уморявам от това ходене. Защо да не спрем да си починем малко? Не може да спираме, докато не стигнем острова. Тук има прекалено много опасни животни. Диви животни тук? Хайде стига, за какво говориш? Сигурно всички са избягали, като са чули как сме разгромили онези приятели с черупките. Трябва да се движим по-бързо, иначе никога няма да стигнем. Ти се движи по-бързо, аз ще си направя една почивка. О, тази трева е мека и приятна. Какво е това? Всички в кръг, бързо! С толкова много вкусни плодове, просто не знам откъде да започна. Какво ще кажеш за мен, а? Ще ти изостри апетита. Плочета в атака! Не вярвам да ги видим отново наоколо. Прав си, дадохте им добър урок. Къде е Роли? Къде отиде пак? Роли, другият глиган е избягал с него. Горкият Роли сигурно вече е изяден. Съмнявам се, най-вероятно се крие някъде. Това беше страхотно, Роли. Успя да го победиш съвсем сам. Ами, за мен това не беше проблем. Ако не бях видял, нямаше да го повярвам. А, това не беше нищо наистина. Поне 200 като него ми излязоха насреща и трябваше да се преборя с тях с голи ръце. Стига, никой не ти вярва. Здравейте, струва ми се, че имате нужда от хубави свежи плодове. Не искаме плодове. Приятели, това е новият ви дом. Не е смешно.
после сте щастливи. Да, но малко ми е тъжно, че трябваше да напуснем стария вулкан. Да, ужасно се забавлявах да се губя с него. Будилче, тук също може да се губиш. Да, но не толкова, защото това е много по-малко. Ей, защо седите тук и така сте се умърлушили? Хайде, по-весело да празнуваме. Заслужаваме го след работата, която свършихме. Работа ли ти нищо не направи? О, аз върша много работа, като мисля. Ти си добър единствено в приказките. Разбира се, че съм добър в приказките, нали съм поет? Най-великият поет на света. Великият Роли. А сега нека се позабавляваме. Плотчетата имат повод да празнуват. Но важи ли това за малката Кумба? В следващия епизод плотчетата ще й помогнат да потърси родителите си. Пътуване, което ще ги отведе до загадъчното езеро на дракона. Гледахте Тайната на великаните. Епизод от серийния анимационен филм Плотчетата. Ролите озвучиха актьорите